Здравейте хора! Мале, как се спара? Здравейте хора, вие сте отново с Indian Vlogs и с Шан. Днеска го няма Никола Димитров, защото е на тренировки на футбол. Гледаме един изоставен склад. Чух, че е много страшно. Да, страшен е и ние сме го... по-скоро аз го снимах в час 2 на нашия епизод, който... Да, обаче ни беше страх и не влязохме. Да, това бяха тръни. Но сега ще влезнеме. Така. Там се чука. Чай се пусна фенер. Да бе, тихо бе, тихо. Да, всичко си останало както... беше преди. Добре. Канала, който ти казах в банки, между другото е по-страшен от това. Ужас. Да, не усим. Добре, това е слегнало малко. Да. Мале, какъв огромен паяк. Хора, между другото е един баба... Беги, пипнах нещо на ръката. Ау, дим. Добре, хора, пак влизаме, че нещо ме пипна. Шан ще бъде са първи. Аз не смея да влезна. Много ме е страх. Така, тук има много паяжени. Хора са като одеяла. Тук да минем сега. Не! Беги! Майко! Беги! Майко! Беги! Хора, чухме звук, що е толкова блестящо, бе? Чухме звук буквално... Абе, какво става с камерата? Чухме звук буквално... Абе! Не изглежда реалистично така. Абе, какво става с ръката? Добре, хора, буквално чухме само направо тропане. И затова излезнахме, но сега пак ще влезнеме. Но просто много ми се пристра сега и ще трябва да спорим на пал. Добре, хора. Открихме това. И сега ще го вдигнем. Ракла. Няма нищо вътре. Да. Ой, сега да разгледаме. Добре, влизаме сега отново. Само не стъпвай на това, че много шум издава. Добре. Ще я вляза първи. Да. Може. Аз ще да знам колко бавно ще бяга. Ако чуя нещо, веднага бегам. Навън няма се връщам. Хора, съжалявам, ако не виждате много. Какво? Не знам. Просто гледам дали има някой там. Ало? Сетих се. Чуваш това троба? Сетих се откъде е това. Откъде? Това отгоре дето е. Това змия ли? Да бе. Чуш ли го? Бате, не мога, бе, човек, не мога, какъв е този звук? Не знам, има мивка. Това не беше, те не бяха ли буквално преди един месец? Там на... Добре, сета. Като се замислиш, не знаеш какви болести има тук и можеш да се заразиш. Да. И да пренесеш болестта в Я добре си взема маската, бе. Радохме да си взема маската. Ама аз нямам маска. Ще те купа. Не знам. Хора, чувам ли си така? Да, чуваш се. Чуваш се. Я се ти тук. Какво е това вода, бе? Това от туалетната, бе. Някой си изака. Да. Тук е малко такова. Брат, не. Не ми е много приятно тук. В канала е още по-малко приятно. Представяш ли си да тичаш така в канала?
Ужас. Ти не можеш. Абе, някой се реже стоко. Ти чуваш ли? Какво това бе? Абе, това око ли е, бе? Какво това блестящото? Не. Хора, знам, че нищо не виждате, но... Къде видя око? Виж, там блестящи. Това е секунда. Нещо ме пипна отзад, моля! Ой! Не, дай, чакай, не. Сори, ама не мога. Не. Добре, имам план. Добре, хора, Шан сега ще снима вътре. Аз ще седа тук отвънка или може и аз да влеза, не знам, ще видим. Нещо ме пипна отзад. Сега ще кажете със сигурност, че лъжа, но не. Заклевам се във всичко, че нещо ме пипна отзад. И... Какво ще това с мене, бе? Някой се разсмя много смешно. И сега Шан ще... Аз ще вляза да си имам вътре и Да. там Георги, не знам. Ще видя до камерата. Така. Снима в момента, добре, отивай. Хора, мен съм вътре и е... Кажи, ако нещо видиш или нещо. Добре. Хора, сега съм сам и в момента усещам усещането, че когато си сам да разгледаш изоставена къща е тройно по-ужасяващо, отколкото да си с някой. И за първи път имам това усещане и никога повече през живота си не искам да го имам. Хора, вие имали ли сте това усещане? Го Георги там. Си чилва. Тук има за лампа нещо. Моля, стъпих на криво и за малко да падна и да си щупа главата. Хора, абонирайте се за още части. Тук е нещо малко странно. Хора, знам, че е много замъглено. Това ти ли беше, бе? Ти? Ти ли тропна? Ти ли стропа така? Не, чай идвам. Го Георги сега идва. Кой да изтръпва? Ти нали като влезе и направи едно такова? Нещо чух, че нещо фан. Така? Да. Това беше, чака там. Това не беше хич близко. Да, аз го чух отдалече. Значи съм била. Да. Добре, чао. Абе. Добре, хора, оставете го. Аз съм смелият човек тук. Аз съм българин. И Господ ни пази всички. Хора, нека Господ ви благослови. Мале. Какво? Хора... Илия, Живко и Любчо. Добре. Да са живи и здрави, надявам се, че нищо лошо не са. Да? Да? Хора, все още съм жив. И... Стълби, които водят до никъде. Така, хора, обектът е по 24 часа във видеонаблюдение. Георги, Да. има стълби, които водят до никъде. Ела. Само внимай с пажените. Я мисля ти пажи. Ето. Его, Георги, тетатереп. Не мисля ти в ушите. В ушите да на ти света. Аз съм само. Така. И ето стълбите, които водят до никъде. What? Добре, аре да бегам, че нищо не виждам. Хайде. Дайте ми притна. Така, хора. Следвай още.
Очевидно там всекъде. Чек, това какво има тук? Айде. Чао. Докъдето стигна, там ще разследвам. Добре. Ето ме застави. Абе хора, виждате ли как върчи пръхта? Уау, satisfying. Така хора, абонирайте се за канала. И има един много важен въпрос. Левски или ЦСКА? Македония или България? Ако отговорите на тези два въпроса, не знам, ще получите 20 000 лева. Добре, това не проработи много добре, ама... Искам да вляза в тази стая, ама ако видите... Да? Абе! Има едно куче, където само гледа на тука и се зъби. Тук има умрял гълъб! Абе! Отрова! Хора, тук има умрял гълъб. Дай! Това го дишахме. Да. Мале, дано да не се заразим и да не се... Имаш пажини навсякъде. Да. Имаш паяк на главата ти. Не, умрял. Може ли да го махна? Добре. Аз съм Спайдермен. Имаше едно куче там, голямо, където се зъбеше и гледаше на тук. Имаше умрял гълъб. Дори не го видяхме. И представяш ли си да сме стъпили върху него без да искаме? Аз май съм стъпил върху него, защото усетих някакво меко нещо. Мале, ти ще си заразих семейството. И ще се заразиш себе си. Трябва да си измиеш обувките. Не знам, ако ще кажеш да не влизаме повече там. Не знам. Не, ще влезем, ама няма да е скоро. Да. Добре. И така, хора. Не, дай, ще продължим. Хора, сега... Значи сега ще видим да намерим още една... Ето го куче. Това е второто куче, където гледаш. Покажи го. Няма да се... Добре се да. Ще намерим още къщи и сигурно ще го снимаме в това видео. Затова останете още и следващото Stay tuned, да. Следващото, където ще ни видите, е при друга къща сигурно. Ако не, ще ме видите да кажем чао. Добре, хора, сетихме се за още една къща и сега ще отиваме там и е много яко там. Има, мисля, че мъртви тела, ако не се лъжи. Не знам. Организми, да. Добре, хора, абонирайте се и лайкнете това видео. Айде, чао. Македония или България? Македония, коментарите Македония или България. Ще се видим при къщата. Айде, чао. Хора, по пътя към къщата намерихме още една изоставена къща и е гигантска. И сега ще я разследваме. Добре, значи хора, това буквално е... Хора, тук са си якито. Да, по влизането си скъса якито. Е тук. Ние влезахме... панталоните. И си нацапа панталона, да. Това е ток. Кой има вътре обаче? Не знам, ама не искам да знам. Тук като гледаме било път. Виж как се вижда на камерата всичко. Защо така? Това от слънцето. Да, добре. Много е слънчево. Добре, хора, не знам колко виждате, ама като гледам, това е било хубава къща. И е имало път. Не. Чакай, това Ангел говореше, че намери пистолети. Тази врата тук. Да. О май гад. Да. Хора, има един съученик от нашия клас, който каза, че е разследвал тази къща и е намерил пистолети. Да. Там има охранителното. Кой искаш да видим кой има? Не, ние сме ходим към охранителното. Не, изставено такова юбинка. Не. Какво е това, бе? Не знам. Хора, ето е къщата. Чакай, по-бавно. Маля, това е гигантско. Обезопасени машини съоръжения. Това е било такова за коли. Знаеш ли? Да, виж. Ето като човека да мине да оправя коли. Да. Или пък е за самолети. Аз чух, че има някакво такова за самолети в Божурище, че е имало. Може ли, да. Да, това е било за самолети. Това е военно, сигурно. Надявам се да видим пистолети тук. Чай, ама тихо. Ега тяхото. Сред работи проверявате редовно изправността на шмиргеловите шайби. Шан? Да.
Какво? Има стол. Да. Дай сме тихи. Абе, виж каква огромна лампа. Мале, това е огромно. Няма нищо вътре. Абе. Аз ще го прескоча това. О. Майко. Какво има тука? Чай, какво пише? Какво? Агрегатно отделение. Какво е това? Какво означава това? О! И сега някакво изва полиция и ни свети гигантска лампа. Абе, това много яка някакво нещо. О, ес. Това ще фрути, аз не искам да съм. Абе, той има и натам, Това е гигантско място. Чай. Тихо. Има стол. Не, това не е врата. Пак ми се пристрава човек. Добре, хора. Мале, аз се наках. Наках се. Неверно има войно. Това е прадня. Войно. Вой. Абе, хора. Ти не снимаш на пауза, не? Не ме снимам. Хора, наках се. Абе, виж какво. Мазно ми е. Имаш диария. Ами добре, защо трябва да продължаваш да го мажеш, да се омажеш всичко? Не, аз просто държа да не ми падне. Не, оправи се. Не се оправил. Бе, чай, че се настрах, бе. Не, как ще минем? Страни. Ами добре. Страни долу. Минавай. Благодаря. О, дем. Ау. Бързо. Ще влизаш ли? Влез ти, ако искаш. Тук са били танкове, виж. О май гад! Чакай, че не е фокусирал. Добре, дай. Добре, готово, интрото е готово. Интрото е готово, викам. Има врата на там. Мале, още ми е мазано отзад. Виж, танкове. Може да има още на там. Има ли? Има. Май. Няма. О май гад. Било вратата е преградена с кутия. Ето пише. Да. Ау. Ох. Благодаря. Моля. Добре, не, чакай. Човек, мокро ми е отзад и то много. Мали, мокри са ми гащите вече. Айде! Не, добре хора, насрах се, да знаете, с лайност. Огромна диария. Да, и в момента ми е мокро и едвам търпа. Не съм се насирал от сигурно 5 годишен. Сега намерихме още едно помещение, буквално до склада, където е такова. Ще трябва да търпа лайната ми. О, как ме шибна!
Ша, няма да ми помогнеш. Чай, освободих се. Абе! Автомобил. Самолети или самолети? Не, автомобил. Няма самолети. Няма как се поберат. Има такива малки военни самолети, малките военни самолети. Не, бе. Защо има? Ау! Трънче. Ето го. Какво има? Има стол. Буквално по средата. Здравейте. Шегувам се. Тази стена са е бутнали. Да. Това какво е, бе? Газова бутилка. Това е газова бутилка. Мале, повече ми са намокри. Газова бутилка. Не знам. Преди ще ми е. Ама не, май. Това майче е миниатюрен бойлер. Маникюр? Миниатюрен бойлер. Може. Много яко да стъпваш в Да, дай като втори интро. Хора са, Шефорлет. Шефорлет, какво е това? Шефорлет. Това някакъв танк ли е? Не знам, после ще проверим. Да. Добре, дай като ти интро. 3, 2, 1, давай. Добре, готово. Добре, хора. Мале. Аз мисля, че Шефорлет е танк. Ако не се лъжа. Какво има престатник? Не знам. Абонирайте се веднага, защото по принцип това е заградено да не се влиза. Това е ток, не го пи. Ама ние влезнахме, затова... Леко. Люси. Да. Може Добре. да някаква моторна кутия. Може, да. Добре, аре да потърсим какво е Шефорлет. Добре. Хора, проверихме и ето тук ще има една снимка на каквото намерихме в интернет на същия номер. Някакъв Шеворлет, ама от скъпите и от 1982 година е направен този Шеворлет и е седял тук. Добре. Това е мотор. Хора сега... това ток. Хора сега към другите... другите помещения сега отиваме. Ей, това е ток, бе! Това е ръждясово. Леко. Дай, минай. Мале. Не съм се порязал. Добре, супер. Не си се порязал. Защото не работи между другото. Нищо. Пак е ръждясово и може да се подобри. Не бе, тихо бе. Аз ще мина в този път. Какво беше това, бе? Чук, туф. Аз как съм се насрал, направо супер. Дай, бързо. Благодаря, че ме държиш. Удари ли? Не. Удари ме, ама не заболя. Извинявай. Тук виждаме всичко, каквото има. Да. Мале, стича се по крака ми. Не. Добре. Още насам. Да. Още натам. Добре, хора, тук няма нищо. То се вижда какво има, нищо няма. Мале. Една огромна изяснена сграда видях. Да, хора, лайната ми се стичат по крака ми в момента и не е приятно, ама хич. Защото е някакво водно разстройство. Не тичай, бе! Каква е тази врата, бе? Тук няма да се занимавам вече да влизам. Да, и аз. Да, айде. Сега хора съзнавам пак просто. Аз изкъсах ятото. И Георги има някакво разстройство. Ярия. Жестоко. Георги е ходил при Стоян. Хора, ние имаме един случай, където го наричаме ушните лайна. И защото той не чува и има лайна в ушите. Така, как не? Мале, ако нещо ме подгони, аз ще тичам, не ми пука за лайната. Ако нещо тича какво? Подгони или нещо, някой ни гони. Не те интересува за лайната. Да. Все пак ще си измия лайната и готово. О, мале. Ние как ще влезем в това? Абе, има стълби нагоре. Да. Хора, гледайте до край видеото, защото е много яко. Благодаря. Да.
Хора, това ще бъде... Това е басейн! Вау! Чай, тихо. Ама не, откъде ще влезем? Не е басейн. Чакай, не, откъде ще влезем? Не знам. Дай на там да отидем първо. Айде. Тихо. Може да влезем от прозореца. Може да влезем по принцип от прозореца. Акумулаторно кушането забранено, огнеопасно. Това е било преди, нали се сещаш? Да. Да, това е било военно. Виж, хората са изобразени с противогази маски. Дезинфекция на... Баща ми е карал такова. Стил Уотър. Има Стил Уотър. Маски. Я снимай ги. Маски, хора. Има много маски. Ой. 5x30 упражненията с маските. Не, защо има маски? Добре, хора, тук има маски. И то много. Не знам дали ме чувате. Настъпих маската. Дай, отивай. Хора, не знам колко ме чувате, ама... Моля. Това да не... Радиоактивно. Това е радиоактивно. Знам. Бегай. Отивай да снимаш. Аз се снимам. Да, отивай. Хора, аз не искам да седа тук. Ще седа тук по-скоро. Отивайте да снимаш вътре. Така, хора, много бързо ще снимам. Хора. Маля. Хора, на бак ми е светло, ама иначе е много тъмно. Георги, ела да видиш колко. Ела да видиш, моля се. Виж, ще вляза ли там, бе, Дай да бегаме, дай. Що? Не искам да седа тук. Даже що? Защото сега си казах, сега ако падна и паднах. Нещо ме е прокляло. Не искам да седа тук. Хора! Чакай, видя ли огромната сграда отзад? Да, видях, ама не искам да отивам близко до маските. Ами добре, ние искаш ли да заобиколим това? Там има някаква врата. Оттам ще заобиколим това и ще наобиколим сграда. Това от интересно стана на сериозно. 3000? Какво? B-O-90. Какви са те зранца? Хубаво. Как ще минем от тук? Няма да минавам просто. Поне аз няма да минавам. Не, просто може да минеш от там. Ела. Господ да ме пази. От тук. Благодаря. Да, минавай. Нищо ако ме удари, минавай. Господи, чакай. От тук вече. Опа! Мале, тук има още си оставени. Ние намерихме най-доброто място. Само да няма... такова... За това ти говорех. Дето видях. Не, дай не днеска да ходиме. Друг ден. Защото не ми се ходи са там. Да ти кажа. Искаш ли аз да отида? Не, аз не искам да остана тук съм.
Ами, с мен. А това било футболно игрище, виж, има... Да. Това е разходно. Ей, само да запомним откъде да излезнем. Да. И после ще ходим при другата къща. Хора, останете още в това видео, защото това видео е доста дълго. И ще ходим после... Какво? Виж картинката. Да. Виж ли един човек как бял, къде седи така? Да. Преди малко видях, и не знам какво, просто нещо видях. Там хора, ще оставя видео, ето това гигантско нещо. И другите сгради, които са дето... Да, Да. И е тази сграда ще видим, ако може да влезем там. Но сега ще отидем, не знам дали се вижда на камерата. Ето вижда се, ето това нещо е там. Сега ще отидем там и ще видим, това сигурно е някаква туалетна, не знам. Да бъде вратата за тази къща. Не, то трябва бункер цял да има. Хора, лайкнете това видео и се абонирайте, защото това е екстремно, където Там колко уникално. Ай в някой друг епизод, не знам в кой епизод, обаче в някой друг епизод ще разгледаме изоставената резиденция на Тодор Живко, която е в Банкя, ще разгледаме изоставена болница в Банкя и много други изоставени сгради в Банкя. Те са много. Да. Сигурно са около 10. И за края ще разгледаме един изоставен канал. Но за сега ще разгледаме тези сгради тук. Това не знам какво е. Абе, какво е това там? Абе, това продължава и натам. Има и още къщи е там. Има комин. Искам да ходя да ги видя. Сега? Да. Не да ги разгледам, а просто да ходя да видя какво има там. Искаш ли друг път да го оставим или? Мале, това ми се стъква по кръка. Да. Ох. Ама... Обувката ти излиза долу по крачала. Добре, хора, вижте, има някакви структури, това е от метал. Може да го разгледаме сега, ама... Абе, като се замислиш, това не е ли някакъв глич? Да, нали? Прилича като някакъв глич, буквално, в света. Ма верно, да. Че ли е глично? Абе, защо така изглежда слънцето? Виж как блести странно. И така се получава и при мен. Само да няма кучета. Аз се опасявам да няма кучета или някакви вълци, не знам. Не, вълци тук не, ама кучета може да има. Добре, дай сме тихи. Хора, абонирайте се, моля ви се. Това е екстремно, което правим в момента. И баща, и родителите не знаят. Да, това трябваше да го съобщиш. Да. Ние сме смисъл на 12, аз съм на 12, той е на 13. Да! Не, това даже не е фитнес. Защо има? Стълби, които ходят нагоре. Да, защо? Това е някакъв глич. Това е глич. Мале, виж как е отворена вратата буквално. О, верно, перфектно. Да. Ей, айде с Никола Димитрова да дойдем тук също. Айде, ама тук като че ли ни кани тук да влезем. Нали? То ни кани да влезем. Като хеликоптер беше това. Това е било път, като гледам. Абе! Тези врати с филийката дойдохме. Тази сграда тук се влиза от тези врати сам. Да. Ние може да влезем от тук. Айде. Не, чакай. Спря. Кола спря. Не, дай да не ходим сега. Моля ти се. Добре. Защото аз съм ходил и видяхме като бомби или някакви ландмайнове с филийката. Какво ми стана на пръста, бе? Какво е това, бе? Странно. Чай, това ми е кожата. Чай, аз верно си чопля пръста. Да. Чакай. Те къщи на там изоставени ли са? Да, май, не знам. Май. Чули врата? Не. Виж, там има като помещение, където е... Да. Тук също, чакай, тук е зелена тревата. Около това. Това е буквално глич.
Моля? Това е глич. Хора, вие вярвате ли в гличове? Това е буквално матрицата. Ама не бе, защо толкова зелена трева Ама около не това? виж, има по две стълби на всяка страна на тези двете стени, които са. Виждаш ли? Да. По две стълби. Това е буквално матрицата. Да. Ма защо има стълби? Това ми изглежда като фитнес отвънка, ама защо има стълби? Абе, защо стана толкова студено изведнъж? Нека се замисли за стоп. Какво? Ще стана толкова тихо. Хора, хора, ние сега ще се махаме от тук, ще отиваме по-над там, където бяхме преди. Защото тук ставиме за едно друго видео. Искам да дойде поне Никола Димитров. Да. Да. Искам да дойде Димитров. Ще си вземем маски, ръкавици, всичко ще си вземем. И ще разследваме всичко тук. Там, тази сграда тук, има още на там, гора. Ета газната маска, да. Чакай, виж. Ей, там има още. Да. Там също. Там също ще ходиме. И да. Добре, хора, сега тръгвам. Предлагам да не ходим до тази къща сам сега. Защото ще трябва да се тръгвам скоро. Или да. Добре, хора, тръгваме. Това ще го оставим за друго видео, защото не сме подготвени за тези къщи тук. Да. Абе, в момента е Golden Hour. Абе, картица е копала тук. Или змия. Не знам. Какво викаш? В момента е Golden Hour. В момента слънцето е златно седно. Виж как се отразява навсякъде. Да. На камерата не се вижда, защото камерата ми не е толкова добра. В смисъл, това от телефона ми камера. Камерата ти е направена от лик. Да. Абе, тук седно са има ли коне? Това сигурно са лайна. Абе, ние откъде влезнахме от тук? От вратата е там. Да. Още шипка има. Аз изключих локацията. Какво си изключи? Локацията, викам. Добре. Изключих. Лайната ми още се стичат по крака ми. Снимам, да. Така, хора, абонирайте се и лайкнете видеото, за да може да ви покажем другата част на тази къща. И специалния епизод за банкия, който ще разгледаме и заставени къщи. Да. И после, ако успеем да намерим още някоя къща, ще ви я покажем. Ние влезнахме от там. Да. Не, нашето. Къде минаваш? Аз минавам тук. Мале, по целия крак ми е лайното, май. Хора, минавам от някакъв легендарен път, който не знам или е легендарен. Добре, хайде. Благодаря. Пускай. Опа, съжалявам. Така, хора, успяхме. Леко, бе! Леко. Оу, ес! Мале! Какви иглички. Добре, тук сме си. Добре, дай да отиваме към... Защо изглежда толкова объркано тук, като се замислиш? Аз това казвам като странно. Тук е толкова объркано, тук е гличното буквално. Да. Едно е такова гличното буквално, много странно. Добре, хора, сега ще към другата къща, която ще бъде също в това видео. Отиваме сега и сега като се видим ще бъдем там. Чао! Хора, при другата къща сме и сега влизаме. Ето входа. Ето входа. Влизаме. Забравих, че имам лайна. Забравих, че имам лайна. Някой ми звъни. Извинете, хора, просто баба ми звънна. Така, тук не се е променил. Не е променил се. Така, хора, тук има някакви организми. Тихо, само тихо. Тук има части от коли. Има кормило там. И хора, виж, ето това. Хора, напишете в коментарите какво е това. Какво е това? Кухо е, да, другото е пълно. Къде е? Имаше червено, там. Да. Дай после да разглеждам. Да, хора, напишете в коментарите какво е това, защото не знам аз какво е това. Искаш да минем от тук или през вратата, която е там? Айде през вратата. Айде.
Така хора, ето е сградата. Е, това е сградата. Има и натам сгради. Ето тук има. Още, виждаш ли? Да, ама виж, няма как да минем. Да. Тук е по принцип доста яко. Да. Ние сме били тук. Ама само, че не съм снимал за Indian Vlogs. Ето е тази голямата сграда. А, да! Хора, това се свързва, тази града се свързва с другите сгради, които Да. гледахме. Значи това е същата сграда, като бяхме Да. преди малко. Да. Добре. Хора, другата част ще я разгледаме. Другата част. Да. Джинкс. Шан. И... О, леле, мале. Пажина. Добре, хора. Кое? Тук бяхме преди, както казах. Ето го, има лампа такова. Да. Не знае какви борихки има тук. Да. Абе, сега нещо е разбил тази врата, виж. Да. Има и кътмина. Някой е разбил тази врата. Да. Ами не там, какво има? Нали сме били тук? Знам. Да покажем. О, не се вижда от слънцето. Не, просто не е фокусирано. Виж. Това тук да не е радиоактивно. Виж. Слънцето, ако направя така, такова, виж, тук се вижда перфектно. Тук е много яко. Тук има матрак. Тук някакви обувки. Това да не е... Това е документи. Да. Добре, ела. Те прозорци, между другото, са позирани много добре, за да не изплашат. Да. Тук. Ето нещо разбил тук. Да. Дари, наверно. Това е като гледам маска. Къде? Маска. Ето я, маски. Това още една. Да. Какво? Хора, вижте. Маска. И тук има топка волейболна. А това какво е там? Не знам. Чай, какво пиш там? Къде бе? Представяш къде? Газ. Не, беги. Трябва да случи за защита. Това е противогазно. Беги. Какво има тук? Не, беги, бе, брат, беги. Дай. Не, бе, не. Чакай да покажем. Абе, тук е противогазно, тук. Ама ти като се замислиш, то това е свършило вече. Нали знаеш, че газовете остават много време. Да. Какво това бялото? Това не беше преди. Това сняг. Това какво е? Тук е експериментен сетър. Това са наркотици. Чакай, не, това. Не, чакай, беги. Беги. Не. Сори, Шана, ама не. Хора, махаме се от тази къща, защото е седно болница, нещо такова. Има наркотични изделия, смисъл. Такова за убиване, смисъл. Не знам дали се сещате, ама аз го показах май на камера. Аз веднага избягах. Това нямаше преди. Кое? Тея. Да. Път ще си вземем маски. Да. Добре, сега дай да отидем натам. Ама дай да видим пълното такова, където беше. Имаше маски, противогазно нещо. Кое? Това не беше преди. Пълно ли? Не е пълно. Не знам. Не се върти. Абе, тази също стая ми беше блър камерата. Камерата ми беше блърната. От радиоактивността, даже ти не можеш да говориш от радиоактивността, ти казваш камела. Ето където чух това бум. Обаче, с Алекс, помниш ли си? Да, чакай, това защо ми изглежда като че ли има вени вътре? Верно. Я го покажи. Хора. Организъм. Дай ми ни натам бързо.
Пълно. Тежко. Добре, няма да се замесвам с това. Имаме организъм. Да. Тук се е бухнал хладно. Може. Има още такива. Виж. Организъм? Да. Има кормило. И сега сигурно в коментарите ще напишат всички какво е това и ще се окажем, че ние сме били най-големите тапаци в света. Наверно. Защо има толкова много части на коли? Хора! Може. Хора, вижте. Виждате ли едно синьо? Камерата ми е ужасна. Виждате ли едно синьо, където излиза? Хора, казвам ви, само юни месец, тогава ще взема S23 Ultra телефон. Ще има много яка камера. Да знаете, очаквайте новата камера. Очаквайте скоро. Да. Има още Организми. Виж, навсякъде са. Там. Абе. Това е противогаз. Дали няма нещо общо с това? Като може би това да може да... Добре, това тук вече ще звучи като пълен глупак, обаче това може да са радиоактивни и такива същества. Знам. Да. Ама това виж има като едно ченгелче такова, това да не излиза газ от това. Аз това се чуда. Настръхнах. По принцип аз не настръхвам, ама сега настръхнах. Я го обърни. Вати не иска да се обърне. Защо не иска да се обръща? Не знам. О, бегай. Тук сте защо? Що? Защото това е тук. Леко го бърнах. Ето. Аре да го отвориме. Сериозно ли? Не. Мислиш ли? И сега някакъв филик те излиза от там. Не. Добре. Той има оставени части от коли върху дърветата. Не знам. Сигурно са хвърляли от другото, от оградата. Добре. Там от другото да не е било лудница. Кое бе? Какво е това лудница? Лудница. Не, изпуснах си телефон. Кое е лудница? Лудница е като болница, там се... нещо между затвор и болница. Там са само малумни. Какво ще това бе? Там е само малумни хора. В лудницата. Може. Нещо между затвор и такова. Да, може. Добре, хора, май тук ще спираме видеото. Хора, следващата част ще го разгледаме, когато имаме маски, имаме ръкавици. Това сигурно ще бъде утре. Сигурно други ден ще го кача. Сигурно утре. Да. Хора, добре. Чао от мен. Абонирайте се за другото видео, за да го има. Да, и чао да от Шан. Да сте живи и здрави. Да, някой ни гледа. Не това. Добре, хора. Чао. До другата част. Чао. Чао.